10-то юбилейно издание на конкурса Архитектурни награди Архинова 2023 година. Аплодирайте, защото това са най-добрите в България. И всъщност наградата отива при... Тази година конкурсът беше много силен от към присъствие. Имаше проекти от целия спектър. Философия, концепция, многопластовост. Номиниран, за да спечели, първото условие е да има смелостта да участва. Конкурсът е от изключителна важност за архитектурната общност. Просто защото наистина се отличават едни от най-качествените проекти в архитектурата. Той успява малко или много да селектира добри примери, от които ние бъдещите поколения архитекти да се учим. Ние сме голяма сила, голяма маса и трябва наистина да празнуваме заслужено. Хрумва ми да кажа, че освен добър архитект, за една сграда трябва и клиент. В 2015 за първи път се включихме в конкурса и тогава нямаше нужда от микрофони. Залата беше мъничка. От няколко години участваме на този конкурс. Смятам, че всяка година става все по-голям, все по-пищен. Организиран и конструиран по друг начин, позволяваш повече млади хора, повече концептуални проекти. Те са на върха на тази стълбица на архитектурните конкурси в България. Искам да благодаря за тази прекрасна награда. Едно признание да продължаваме да преодоляваме стереотипите. Изпитваме удовлетворение още повече, че наградата е неочаквана. Приемаме тази награда като ангажимент да продължим да създаваме иновативна и вълнуваща архитектура. Благодаря на журито и за двете номинации, защото ни мотивира да се опитваме да правим по-добри проекти. Приятна вечер на всички, благодаря ви! Бог дава на България толкова много талантливи, толкова много качествени хора, архитекти. Водещия започна с едно изречение: представете си, не дай си Боже, че тази сграда гръмне. Сградата гръмна. Юбилейното издание е един прекрасен празник. Празник на архитектурата.